Ausruf mal einmal. Fürst. First match, Daniel Neymov, Steven Grove. To be prepared for the next match, Nikolai Panowski, Ashley Bondov. Już widzę Mantanasz. Така ще може само състезателите на България и чакат за ниското решение за начало на срещата. Получението с покорище се не е само там дълго слепа. Проверата в тази среща е за Николай Пановски. Next match. Ивайло Костич. Благиня. Дони Катитей. Верданец. Хайди го! Следващата среща между отборите на Полша и България. Please prepare for the next match. The teams are Poland and Bulgaria. Deus vite Matanash. Hey! Then, next match, Poland, Bulgaria.